Тази книга не е за пари. Излезе втория тираж от Евангелието на богатството на Андрю Карнеги, един от най-богатите хора, живяли някога. В нея той споделя своята философия какво трябва да прави човекът, който вече е постигнал богатство и как той трябва да изразходва това богатство за благото на човечеството. Много интересна книга, писана е лично от Андрю Карнеги и вътре са добавени допълнително негови есета на много интересни теми, свързани с политика, бизнес и като цяло философията на живота. Невероятна книга, второ издание правим, втори тираж, ограничен е до 300 бройки, затова побързайте да заявите вашето копие от издателство Надграждам. Аз съм Борис Бачев, последвайте ни в социалните мрежи.